Това видео ще реагирам на чисто новото видео на Фабрицио Романо. Как знаете, това е спортен журналист и обявява всички трансфери. Също така видях заглавието, че е споменал Манчестър Юнайтед, така че нека да видим всички хора, които не разбират английски язик. Ще ви превеждам, също така ще пусна кепшена, за да може да ви е по-удобно. Започваме. Hey guys, welcome back to the channel. Fabrizio Romano here as always to keep you posted on the transfer market. Today, new updates, new video, always here to keep you updated on absolutely everything on the market. It's a busy weekend coming to an end. It's Sunday, many games. Congratulations to mancity winning their first home game under new coach after the Pep Guardiola era 10 Fucking hell. Това печага е супер рандом. Първото нещо, което каза е, че поздравява Енцо Мареска за първата му победа на начало на Манчестър Сити. Мале, това е скандално. years. Now Enzo Maresca is there and Enzo Maresca wins the opening game against Bournemouth. It's been a difficult game, a tough game for City, and it's important to mention that this situation linked to the market is obviously having an impact because they are working on several things, several deals at Man City, players coming, players leaving. Окей, явно първото нещо, което ще говори, първите футболисти, които са свързани с това видео, са на Манчестър Сити. Така че ще ме е интересно да видим какво ще каже. But Enzo Maresca still managed to win the opening game against Bournemouth. And we start from Etihad Stadium because we have to discuss about Manchester City incomings and outgoings. First of all, the best news of the day for Man City, probably apart from the 3 points against Bournemouth, is also the arrival of the next top talent for midfield. The man that Man City identified as the next Rodri. The man who will have the keys of Manchester City midfield, Ayoub Boadi, to Manchester City. Ayoub Boadi ще е следващия играч на Манчестър Сити. Халф, никога не съм гледал, не знам кой е този печага, така че ще ми е интересно да видя. Той също така каза, че е много млад, много талантлив и ще ми е интересно да видя от кой отбор го взимат и за колко пари. Easy, here we go. Deal closed today around lunchtime between Manchester City and Lille. This is why Ayoub Boadi didn't feature with Man City today. Ayoub Boadi on his way in the next 24 hours for medical test and contract signing at Manchester City, and is going to be a very expensive deal. What if? Сте реклами, бе. Докато блокирам те реклами, новото попълнение на Манчестър Сити идва от Лил. For the 18-year-old midfielder, seen by Man City as a top talent, he was in the list of several clubs in England not only, but Man City went very aggressive on this one during the World Cup and now closed the deal club to club after an agreement with the player reached a few weeks ago. He's joining immediately, of course. The original plan during the World Cup was for Boadi to join in summer 2027, so stay one season at Lille and get a discount on the price. But then many midfielders leaving Man City, Rodri, Bernardo, Reinders, let's see what happens with Nico, and now Man City decide to bring in immediately Ayoub Boadi. The contract is done, the agreement club to club is done, 100 million euros, 95. Манчестър Сити плащат 100 милиона за 18 годишен играч на Лил. Бате, това е скандално. 100 милиона за 18 годишен анонимник. Ментал. 5 million euros plus 5 in add-ons. This is going to be the transfer fee. Ayoub Boadi to Manchester City is here we go. And so big news for City, good news for City. The next one, many City fans ask me, stay tuned because I think for Alan from Palmeiras, the here we go is in the air. Could be in the next hours, maybe days, but it's really close. The here we go for Alan from Palmeiras to Manchester City. Манчестър Сити искат да купят още един играч на име Алан от бразилското първенство. Пате, какво се случва с Манчестър Сити, бе? Те нали имаха 115 наказания, те пичове, как така им позволяват да купуват толкова експенсив футболисти, бе? Между другото, това, което се надявам този сезон е Манчестър Сити да им потвърдят обвиненията. Над 115 обвинения вече станаха и само искам да ви кажа, че само 30% от тези 115 обвинения, ако бъдат доказани, Манчестър Сити изхвърча от английското първенство. Силно се надявам това да се случи. Yesterday night, I told you in a video that Man City made big progress in a meeting with Palmeiras in the negotiation around 40 million euros. There will be add-ons, and they are discussing about the add-ons structure, but Alan to Manchester City is expected to be a here we go quite soon. Agreement done days ago with the player, and this talented winger from Brazil expected to join Manchester City because Savinho left, and now Alan is coming. And then for Савиньо си е тръгнал от Манчестър Сити или ме батят? Какво ще се случва с трансферния прозорец този сезон? Буквално, мале. Окей, Савиньо си е тръгнал, той може би отива посока Тотнъм, това, което така имаше някакви слухове и сега искат да вземат
Алан от бразилското първенство за 40 милиона. Манчестър Сити не се базикат този трансферен прозорец. Manchester City, the transfer activity is not over at all. Stay tuned, because Omar Marmoush to Tottenham, there is a verbal agreement reached. So, Какво се случва, какви сте новини, мале, това е скандално. Омар Мармуш, който дойде преди година и половина в Тотнъм от Айнтрахт, ако не се лъжа, от Египет, доста добре започна кариерата си на Етихад, вкара няколко важни гола още в първите си мачове и сега вече година и по-късно Манчестър Сити го продават. Само искам да ви кажа, че това нещо, ако се беше случило в Man United, целият свят ще се подиграл на Man United. Как се случи с Антони? Какво се случи с Антони? Привлякоха го за 100 милиона, окей, за 70 няколко милиона от Аякс. Година и по-късно го продаруха и всички започнаха да се базикат с Man United. Сега това, което се случва с Манчестър Сити е, че преди година и половина купиха Мармуш, сега флопна, продават го, обаче никой нищо не казва за това нещо. Защото виждате каква е разликата. Когато си много голям клуб, всички те мразят. Когато си някакъв малък отбор, никой не разбира за тези работи. Това е разликата между Man United и Man City. Verbal agreement done for Omar Marmoush to become a new Tottenham player. We have to wait, obviously, for the player to sign and for all the next steps, but there is a verbal agreement in place. My understanding is for a loan with an obligation to buy a mandatory buy clause linked to certain conditions at £50 million. Everything okay between the two clubs, waiting now for the formal steps. Манчестър Сити ще пуснат под наем Мармуш в Тотнъм и договора е за 1 година плюс опция за автоматично купуване и всъщност Тотнъм могат да имат Мармуш за 50 милиона, но това след 1 година, след наема му при спорите. And then a medical is already likely to be tomorrow on Monday. Tottenham are trying to plan for the medical on Monday to start for Omar Marmoush. Already had his medical Savinho, and so Savinho and Marmoush, the two top targets for Tottenham. Какво се случва, бе? Мармуш и Савини отиват в Тотнъм. То трансферен прозорец, какво се случва с този отбор, бе? Сега Савиньо, Мармуш, преди това взеха Сандро Тонали, взеха Матеуш Фернандеш от Тотнъм, взеха Анди Робъртсън, 5 много добри футболисти. И какво се случи първия матч от английската Висша лига, загубиха от Брентфорд с 3-0. Как да стане с тези пичове, бе? Те похарчиха сигурно над 200 милиона лата и първия матч бяха трашнати от Брентфорд. Това е футбол. Ready to join the club. Huge news for Roberto De Zerbi. The opening game against Brentford was very difficult for Tottenham, but they are waiting for new faces, they are waiting for new players up front, and now are coming very soon. Updates also from the Riyadh Air Metropolitano from Madrid, because най-важното нещо, изключваме Манчестър Сити, отиваме към следващата новина. Тук да спомена Метрополитано, това е стадиона на Атлетико Мадрид, така че очаквам да говори за Хулиан Алварес, който цяло лято беше свързван с Барселона. Цяло лято Хулиан Алварес говори се на Атлетико Мадрид, че иска да бъде продаден именно при каталунците, но Атлетико Мадрид не пускаха Хулиан Алварес, така че ми е интересно да видя какви са новите новини около нападателя. Аз между другото това, което се надявам е Хулиан Алварес да остане в Атлетико Мадрид. Барселона не могат да взимат всички добри футболисти, бе. Стига, бе, окей. Да, имат Педри, имат Гави, напред. Не знам какво случи с Левандовски, може би стръгна от Барселона, но имат Рафиния, имат Ламиния, малко стига, бе. Оставете малко шансове и за другите отбори, бе. На мен ми писна всеки един сезон да гледам Барселона и Реал Мадрид да стават шампиони. Не е като в английската Висша лига. Ето затова не трябва да сравнявате Висшата лига с другите първенства. В Висшата лига всеки един сезон има различни шампиони. В Ла Лига един и същи шампион вече 150 хиляди години. Това е скандално. Така че Хулиан Алварес се надявам да си остане в Атлетико Мадрид. Нека да видим какво ще казва Фабрицио Романо. Atletico Madrid fans welcomed Julian Alvarez after a crazy summer where many things happened, and we have to understand Atletico fans as well as we understand the situation between clubs with the player. There are many different parties with their own opinion, but Atletico fans, when the name of Julian Alvarez was called today at the stadium by the speaker, Atletico fans were very loud with their whistles, so not happy at all with Julian Alvarez. After a summer of rumors, stories, Julian clearly decided to go to Barcelona, Arsenal calling, so there is a lot of movement. От това, което разбирам, какво е направил тук, но от това, което разбирам, това, което казва Фабрицио Романо, явно Атлетико Мадрид са изиграли първия си матч в Ла Лига и това, което се е случило, че феновете много добре са приветствали Хулиан Алварес след тегавото лято, което имаха феновете, бяха много притеснени за това, че Хулиан Алварес си тръгне, но
Окей, не знам дали Атлетико Мадрид са изиграли първия откриващ матч за началото на сезона в Ла Лига, но спикъра, който обявява им стартовите 11 на дадените отбори на стадиона, когато е споменал Хулиан Алварес, феновете на Атлетико Мадрид са гръмнали от кеф. Така че това е нещо, което казва Фабрицио Романо. Падна ми светлината, това няма ми попречи да паузирам видеото, разбира се, продължаваме. Movement around Julian Alvarez, and this is why Atletico fans wanted to send a message to the player. They are not happy with what he did, especially saying in public that he wanted to leave and to fulfill his dream. So that's the situation around Julian Alvarez. We will have to update you in the next hours. I will do so, but Did you know you could be owed? Бате, стига с тези реклами, трябва да си плата YouTube премиума. I think it's part of the reporting, the Julian tense story with Atletico Madrid fans, and we will see how it's going to continue. It's also important to mention, Diego Simeone said, I will take care of the player until the player is with us. He's always going to be protected by me. The CEO, Miguel Angel Gilmarin, said the player is staying with us, and it's always been the case. The president, Enrique Cerezo, also mentioning that despite all the summer movements, the idea... Това, което казва Фабрицио Романо е, че треньора Диего Симеоне е на страната на Хулиан Алварес, ръководството е на страната на Хулиан Алварес, ръководството е казал, че ще запази Хулиан Алварес и наистина също така Диего Симеоне е казал, че ще защитава до край Хулиан Алварес, така че каквото и да се случва, към момента Хулиан Алварес си остава футболист на Атлетико Мадрид. Много се радвам за него, защото наистина е топ футболист за мен, топ пичага е топ едно на най-добрите централни нападатели в света. Забравете за Хари Кейн, забравете за Ерлинг Холанд, забравете за флопа Маркъс Рашфорд, забравете за Бенямин Шешко. Просто ги забравете. Хулиан Алварес е различен, много добър. Наистина, този пичага е специален, спешъл футболист. За мен е най-добрия централен нападател в света в момента. has always been to keep Julian, so... Даже мога да ви гарантирам, че ако Хулиан Алварес отиде в Барселона, без абсолютно никакъв проблем спечели златната топка още първия си сезон. Ако отиде в Барселона, ще вкара 50-60 гола без абсолютно никакъв проблем за един сезон. Много добър, много ми харесва. Още когато беше в Манчестър Сити ми направи топ впечатление, защо се тръгна Хулиан Алварес от Ман Сити. Помните преди 3-4 сезона, когато имаш Ерлинг Холанд в състава, не мога да играе с друг футболист. Точно това е причината, поради която Хулиан Алварес тръгна от Ман Сити. Atletico as a club and as a coach keep protecting the player, while with the fans the situation has to be resolved for sure. More to say, guys, in this Sunday about Barcelona as well, because Okay. Изключваме Атлетико Мадрид и отиваме към Барселона. Да, нов тениска на Реал Мадрид. Това не означава, че съм фен на Реал Мадрид. Просто ме кефи тениската. Отзад е Роналдо. Това е тениската от 2017 финала в Шампионска лига срещу отборът на Ювентус, но не съм фен на Реал Мадрид. Но искам да разбера какво ще каже за Барселона, Фабрицио Романо. Barcelona have reached have made an official statement regarding the exits in terms of players not joining the team for this opening game against Elche. And when a player is not even called up for the opening game, it's quite a message coming from Hansi Flick. Alejandro Balde not in the squad. Marc Casado not in the squad. Hector Fort not in the squad. These three players are likely to leave Barcelona from now. Това, което се е случило, че Ханзи Флик не е повикал трима футболисти за опенинг матча им в Ла Лига. Касадо, Балде и другия печага, просто нямам никаква идея кой е, но Балде е свързван с Манчестър Юнайтед и това може да означава само едно, пичове. Когато не си повикан за откриващия матч на отбора си, това означава, че можеш да бъдеш продаден. Манчестър Юнайтед, точно това чака, пичове. Манчестър Юнайтед може да привлече Балде. Това е супер новина, която ми идва. Така че супер. Стискам палци Балде да отиде в Манчестър Юнайтед в следващите няколко дни. Така че аз предполагам, че точно това ще каже Фабрицио Романо. Нека да видим дали съм прав. Now to the end of the summer transfer window. Then, if you ask me, is Balde 100% leaving? It's still not 100% guaranteed, because Balde, from my information, is happy at Barcelona. Balde would like to stay, compete for a place. Balde is not asking to go. Balde... Окей, това, което казва за Балде, съжалявам, че прекъсвам много, но просто има хора, които не разбират английски език. Да, може би е малко досадно за хората, които разбират английски език. Даже съм сложил кепшън за хората, които не разбират английски език, да им е по-лесно да разбират английски, но в крайна сметка превеждам за хората, които не разбират. Това, което казва Фабрицио Романо за Балде, е, че той е доволен от Барселона, доволен в състава и всъщност Балде иска да се бори за позицията си в Барселона.
Но явно пари, когато Man United идва, когато Man United те поиска и когато Man United ти предложи толкова много пари, не говоря за Балде, когато Man United предложи 50-60 милиона за играч, просто Барселона ще клекне според мен, ако Man United предложи, пак казвам, 50-60 милиона. Нека да видим какво казва напред за напред. Feels Barcelona are trying to find a solution for him, which is different to the story saying Balde is pushing to leave Barcelona. He's not. He has a feeling the club is pushing him out. But at the same time, Manchester United called. Yes, Manchester United wanted to understand the situation around Balde, but at the moment it depends on the pricing, and it's still not guaranteed in terms of pricing. But the conversation took place this week, was an exclusive update over the week, and now all the media reporting that Man United have an interest in Balde. Man United called the agent of the player. Let's see what's going to happen with the Balde situation. Casado is leaving, Hector Fort, Borussia Dortmund, Real Sociedad, and many other clubs, so a lot of movement also around Hector Fort. Другото хубаво нещо е, че Man United се свързали с агента на Балде, така че вероятно са говорили вече и за неговия договор, какво иска като заплата, какво очаква като заплата Балде в Манчестър Юнайтед, така че това е много добра новина за Манчестър Юнайтед. Аз като фен на Манчестър Юнайтед супер много се радвам за Балде, защото аз съм гледал няколко пъти Балде и всеки път, когато съм гледал, ми е правил доста добро впечатление. Много е бърз, много стабилен в отбрана, също така обича да се включва напред в предни позиции. Така че това е нещо, което ми харесва. В Балде, ако трябва да го опиша, бих го описал като стил Диого Дало. Диого Дало много е стабилен в отбрана, много обича да се включва и в предни позиции. А когато Диого Дало се включва в предни позиции, там се справя отлично, защото центрираните на Диого Дало са много опасни, перфектни даже бих казал, които идват в повечето случаи на главата на Бенямин Шешко, който доста често отбелязва след центрирания на Диого Дало. Така че Балде очаквам точно това да прави, надявам се, когато подпише с Man United. At this stage. So these three players could be a big part of the conversation for Barcelona transfer movements from now to the end of the week. And then guys, talking about all the very latest, today we had many rumors regarding the future of Gonzalo Inacio, the center back from Sporting. Okay. Тръгваме си от Барселона и отиваме в Португалия. Спортинг Лисабон, Гонсало Инасио, това е централен португалски защитник. Гледали сте го на световното първенство в състава на Португалия, разбира се. На мен много добро впечатление ми прави не само от този сезон, от няколко сезона насам. Много е добър, даже беше линкван към Манчестър Юнайтед по едно време, но явно са отказали интереса си към този играч. Но за мен е супер добър централен защитник. Нека да видим какъв ще е следващия мув за него. My understanding, guys, is that despite reports in Spain, even in Italy, in Portugal, many say that Gonzalo Inacio is a target for Barcelona. There are negotiations. There is zero ongoing between Barcelona and Gonzalo Inacio. Zero. Barcelona are denying these stories, and also many say that Barcelona are entering the deal for Cuti Romero, and Barcelona didn't, because Hansi Flick made very clear that he didn't want to proceed for Cuti Romero, and the same is for Gonzalo Inacio. Hansi Flick, but also the board, they are not interested in going for Gonzalo Inacio. So I don't know where these rumors are coming from, but I can tell you that Barcelona are denying this story. Then. Това, което казва Фабрицио Романо за Инасио е, че просто опровергава фейк новините за това, че пичагата е свързана с Барселона. Барселона нямат интерес да го купят, така че да, това е. Any changes, any update, I will be here. Така че брото си остава в Спортинг Лисабон. To keep you updated. On these guys and much more, I will let you know more in the next hours because it's going to be absolutely crazy busy for sure, as always. So guys, to add something, also keep close eye to two stories I told you exclusively here on the channel. The first one, Gabriel Martinelli and Al Hilal. He's high on the list of Al Hilal because at the moment Pedro Neto is considered too expensive, Martinelli is on the market and there are conversations ongoing. Al Hilal, Arsenal, Al Hilal, agents of the player. An exclusive. Не мога да повярвам, бе. Мартинели може да отиде в Ал Хилал. Това е скандално. А те явно Арсенал искат да купат Педро Нето, обаче Педро Нето им се струва много скъп, но ако продадат Мартинели в Ал Хилал, могат да освободят пари, за да купат Педро Нето. Как от Висшата лига може да отидеш в Саудитска Арабия? Това е скандално, бе. Плюс това Мартинели е много добър играч. Те Арсенал, какво се случва? В последно време продадоха Тросард, сега Мартинели. Купиха Цолис на място на Тросард, но пате, това е скандално. Мартинели в Ал Хилал, той е супер млад футболист.
Ментал. Story from 3 days ago now is everywhere, but Al Hilal are going for Gabriel Martinelli. Let's see if they can reach an agreement with all parties. And then Al Hilal still working for Ollie Watkins, not in the squad today for Aston Villa because Ollie Watkins has an agreement with Al Hilal and he... Какво се случва? Ал Хилал също иска да привлекат Оли Уоткинс. А това, което казва Фабрисио Романо е, че в откриващия си матч на Унай за Астън Вила, той не е повикал Оли Уоткинс. Той дори не е бил в групата. Това означава само едно, пичове. Оли Уоткинс в Саудитска Арабия. Той преди да е казал here we go, аз ви казвам. Оли Уоткинс в Ал Хилал, here we go. Това мога да ви го гарантирам на 1000%. He's trying to understand if the move can happen, but Al Hilal are going strong for Ollie Watkins. Guys, I will let you know more in the next hours and days. I will see you soon. Thank you. Това е, пичове. Това е. Надявам се да сте забавлявали с видеото, харесате видеото, ако е така, и ми напишете долу в коментарите искате ли още такива видеа с реакции на Фабрицио Романо и за хората, които не разбират английски език, да ви превеждам и да се да научаваме заедно за новите неща, които се случват, за новите трансфери, за новите футболисти, които отидат в другите клубове, така че да. Реално, аре да направим рекапитулация, най-интересното нещо, което се случи в това видео. Балде не е бил в състава на Барселона за първия матч. Аз не знам дали Барселона са изиграли първия си матч в Ла Лига. Не съм фен на Ла Лига, не гледам Барса, гледам само manunited. Балде не е бил в техния състав, това означава, че може да има мув към Манчестър Юнайтед. Също така, второто нещо, което ми направи впечатление в това видео, Хулиан Алварес остава в Атлетико Мадрид за поне още един сезон. Също така Мармуш в Манчестър Сити може да отиде под наем в Тотнъм за една година и след това Tottenham да платят 50 милиона за него. Другото нещо, Инасио, централен защитник на Спортинг Лисабон, няма да отива в Барса. И петото нещо, което ми направи впечатление, Мартинели и Оли Уоткинс в Саудитска Арабия. И най-важното нещо, Оли Уоткинс няма да продължи кариерата си в Астън Вила, по-скоро ще отиде в Саудитска Арабия в Ал Хилал. Това бяха най-важните акценти в това видео. Аз съм KingRobi, харесайте това видео, ако не сте го направили, и ще се видим в следващото видео. Чао!